Давай. Това е думът на Аятола Хомейни, където живя лидерът на исламската 8 години след ислямската революция, която беше проведена от него, организирана, вдъхновена. Това той остави на своите наследници, тази стая и своя огромен принос. И нищо друго. Своя огромен духовен принос за развитие на Иран. Но нищо друго материално.